Без паника, без паника, съвсем лежерно. Започваме прегледа на актуалните новини с нашия коментаторски дует. Това е жената, която знае как да накара децата да четат, Катя Антонова, и актьорът, който може да разсмее и ваза, Мариан Бачев. Кога последно, коя е последната ваза, която разсмяхте да съди? Някой музей не е било. Много хубав анонс. Ще гледам тук някоя ваза, ако има да я разсмея. Не бе, разсмей чаша. Какво казахте на вазата? Тя как реагира? Как мина въобще този диалог? Цъфнаха и цветята. Беше много незабравим момент. Да. Макар че не обичаме рязани цветя. Ние обичаме нещо, като може да се хапне и да се пие. Да, да. Ние сме по-естествените неща. Да, аз по повод, нали, ние цветя не пием, нали, но нас ни подаряват цветя. Ние не ги отказваме, но няма да откажем. Представете си на представление, някой ти поднася хубава бутилка, вино, да, или нещо, да, или нещо за тънко да се нареже. Идва коледни празници, моля ви се, нали? Да, хора, сега тръгваме извън София, дето си вика, моля ви, пригответе буркани, пригответе каси, щайги. Аз съм имал такъв случай с буркани и с мед, защото те знаят, че аз обичам мед. Аз съм усиновил и кошер, нали, с това се занимава, като че това ми е работата. В смисъл, прекрасен момент от моя живот е, че всеки месец получавам по два буркана от тази прекрасна инициатива. Така че наистина имах конфитюри, давали са ми наистина такова за сухо за нарязване. И то така от тия по-малките градове много те харесват, те искат да те целунат, да те пипнат и вместо цветя ти подаряват това. Така че всъщност можем да превърнем в традиция този необичайен начин да благодарим на артиста. И докато ви обикаляте науморно из България, Катя иска да ни води в Индонезия. О, да. Където успяха да генерират световна новина. Дали искам, дали не искам. Ще ви заведа. Да, всеки нека сам да прецени дали точно там му се ходи. Да, много интересен. Така, много интересна промяна в закона има в Индонезия. Да се инкриминира. Дори съжителството извън брак, пък да не говорим за интимните контакти, които със сигурност вече представляват. 20 години беше напрежение при мен. Добре, че не сме в Индонезия. Сега спокойно може да идеш и в Индонезия, тъй като този закон естествено може да бъде приложен и спрямо туристите. Единствената вратичка, защото, нали, хубаво е, че винаги има някаква вратичка, е, че... Да правиш секс на тъмно. За да не те видят. Това ли? Да. Горе-долу, да не те видят роднините, защото всъщност именно близки или членове на семейството могат да подадат сигнал, че се случва това закононарушение и съответно да бъдат предприяти наказателните действия там срещу теб, да речем. Какво ще кажете за до 6 години затвор за живот на семейни начала, нещо, което ти си практикувал 20 години, както така любезно уточни. Сега, нека да не забравяме, че ние имаме щастието да живеем в един цивилизован свят, където всеки може спокойно да направи своя избор. Защото както и преди сватбата, така и след сватбата, мога да кажа, нещата не са различни за това какъв човек си ти, как гледаш на живота и на семейните връзки. Защото знаем, че има хора, които живеят дълго време в... неангажирани към общината, съвета и държавата. И си живеят прекрасно много години наред и такива, които след това някакси нещата се променят по неясни психофизични причини. Така че смятам, че много важно какъв човек си ти, как гледаш на живота и отговорността ти, защото брака няма да те направи по-отговорен, нито безбрачната връзка да те направи разюздан. Еми, да, иди го кажи в Индонезия. Ние живеем в тази част на света, в която имаме право да разсъждаваме по този въпрос и да правим своите избори. И затова трябва да сме щастливи да кажем, че живеем в България, в интерес на истината, въобще в една цивилизована Европа, където това, нали, не е никакъв проблем. И затова, нали, трябва да бъдем особено внимателни с тези, които искат да дойдат в нашия свят, нали, да не налагат своите правила и привички. Когато ние отидем на гости на някого, нали, ние не почваме да му разместваме мебелите или да преценяваме какво може и какво не може да прави в собствената си къща. Разбира се, въпрос на уважение, но цялата тази история е един цивилизационен избор. И затова трябва да бъдем особено внимателни към тези, които приемаме, според мен. Да, всъщност може би важно уточнение за зрителите, че този закон предвидено да влезе в Индонезия от 2025 година в сила. Там съответно има много бурна реакция. Тоест имат още две години да се успяват да любуват. Направят тази крачка напред и да прокарат такова законодателство. Има протести и е възможно е да се бъде променено нещо и в крайна сметка да не се стига до такива абсурдни от наша гледна точка
правила. И когато говорим за абсурд, все пак да не забравяме, че там все още се прилагат наказания като удари с пръчка и... Бой с пръчки, да. 100 удара с пръчка, ако правиш извънбрачен секс. Така че, мисля, че абсурдът е на лице. Това е на Суматра. На Суматра, да. Но така или иначе, действително са хората, там, нали, религиозни причини властват в тези държави, особено на изток, знаете, хората са, бихме казали, фанатични по отношение на религията и някои правила, които техния Господ е, нали, техния Бог е задал, ги спазват крайно. Стига се до смърт, както се казва. И е много особено как хората няма да могат да се радват един на друг, освен ако не се оженят и ще трябва в Лас-Вегас да се ходи. А сега това ще стане голямо изнасене и до не. Отидат в Лас-Вегас, женят се за 24 часа и почват си правят секс и вече край. Въпросът е и друг. Нали, нашите баби и дядовци също едно време не са имали тази възможност. Да, знаем за белия чершав, чували сме. Да. А сега може би никой не знае за какво става въпрос. Сега чершавите вече не са бели. Но те са на петни. Моята баба беше много широко скроена бухема човек, много артистична. И тя казваше така, тя почина преди няколко години на 86-7 години, но си говорихме за това, че каза, абе хубаво е, че вие сега може да опитате с различни партньори преди брака или въобще преди да се заформи връзка. Защото казва, аз едно време ние не можехме така. Избереш си го така, той те избере по външен вид. Ама вика, дали ще станат нещата, после там другите неща... Се разбира следващите 50 години, докато са заедно. И аз казвам, добре, сега, какво е положението? Не знам, аз не съм сравнявал, аз нямам опит с друг, не мога да кажа. Ма сигурно е могло да бъде и по-хубаво. Да. Нали? Като си говорим за странни неща, които се случват на далечни от наша гледна точка места по света, странни неща се случват и под носа ни. В рамките на Европейския съюз какво се е случило сега? Организирали са партии в метавселената. Тоест, като виртуална подготовката на това партии е струвало 387 000 евро. Това е сумата, която Европейския съюз е изхарчил, за да може да създаде в метавселената пространство с идеята да се съберат младите. Цялото това нещо се прави в рамките на кампания, която цели точно това. Хора, които са по принцип аполитични и са по-млади, по някакъв начин да бъдат привлечени към важните от гледна точка на Европейския съюз въпроси. Въпросът е какво се е случило на партито. Дали имало такова партия? Всъщност имало е, въпросът е колко хора са присъствали. Да. Според единствения журналист, който си е направил труда да отиде, за да отрази как се случват нещата, освен него в момента на неговото посещение имало още петима посетители, разменили са си няколко думи през 5, 1, своите 6. Аватари. И след това тези петима редови посетители 4. Са се оттеглили и журналистът останал сам. Фактически по 50 000 евро на човек се пада. Само толкова ли? Еми 6 по 5 и 30. 38, те 7, са, 7 ли са били? 6. Почти 40 000. Значи 6 по 70, почти 400. По 70 000 евро на човек. За парти. За парти. Което не се осъществило. Какво му плащаш? Е, това е незгоден случай. Е, това е провалено парти. Е, това е провалено парти. Е, някой каза, не успях да събера моите приятели. Не? А виж Европейския съюз. Сега хубава идеята, между другото е хубава идеята да се направи, защото така или иначе младите са в интернет. И от Европейския съюз най-вероятно си казали, добре бе, дайте да направим много грандиозно. Просто в интернета, в метавселената. Да, да, в метата. Ама... Това е следващата крачка. Следващата, виртуалното пространство. Дайте да направим един голем купон, да им организираме на хората. Вие, че ние мислим за тях, че сме модерни, че имаме пари, деца вика да ги забавляваме и младите. А са могли да ги дадат за нещо много по-смислено. Да, за заплати. За бонус. За заплати, за бонус. За бонус. Не, ти не можеш да ни си направил проучване. Дали нищо не ще се включат тези хора, но от друга страна, ние знаем и тези лайкове или атендове, дето му казваме на български, нали, някой ще присъства на нещо, а всъщност той не отива да присъства, защото клика му е безплатен или просто нещо слага палче там. Тоест, наистина тук проучването на колегите от Европейския съюз или е показало, че можем да усвоим едни пари, което приемаме, че не искаме да вярваме в това. Или просто наистина не са помислили дали ефективността на една подобна организация. Само всъщност да кажа, че направих си труда да проверя официално какво казват и всъщност твърдят, че общо по време на цялото партия имало около 300 посетители. Явно колегата, който го е навестил, е отишъл в някакъв момент, в който са били уредяли редиците на или много рано отишъл, или много късно. Да, бе. На автопартито вече не имало никого. Не имало никой, да. Но дори да са 300, пак е... Пак е нищожно, разбира се, за идеята, която си имали. Само да припомня на уважаемите зрители, че Марк Зукър
Цукърбърг, основателя на Фейсбук, вече Мета. Знаете, той преди няколко години си направи на негова дивизия, един негов отдел, който да занимава само с виртуалната реалност в компанията, като беше казал на всички акционери, защото нали, това е публична компания, тя не е негова, на всички, които имат акции в нея, беше ги успокоил, че той ще разработва технология, която бързо и лесно ще стигне до хората, всички ние да сме в метавселената. И оказа се, че това не е точно така, защото преди няколко месеца той излезе и съобщи, че за жалост към този момент нещата върват много зле. Неговата дивизия, неговия отдел е загубил 30 милиарда долара, нали, в последните, мисля, на две години. И съответно затвори отдела, в смисъл ограничи го и уволниха 11 000 души от Мета. Значи на някои хора в момента им се е наложило да се преквалифицират, което е чудесен повод да обърнем поглед към нашата поредица. Именно. Избери професията, която ни среща с хора, които са намерили своя път след кратко квалификационно обучение, каквато е и следващата героиня на Венета Георгиева. Да, разкъсвана между грижата за три деца и журналистическата професия, Александра избира да се преквалифицира и да намери работа, която да върши от дома си с плаващо работно време. Гледаме. Много приятна изненада, посрещнаха ме със страхотни подаръци. Получих си най-накрая сертификата след 6-месечната програма и един страхотен тефтер. Завършила съм журналистика в Софийския университет и започнах работа на 17. Веднага, когато бях приета в университета, веднага започнах и работа. И общо взето 13 години, дори може би малко повече, имам плътно в редакции. До момента, в който не се появиха децата, излязох в майчинство и се наложи да прекъсна за известно време и да им се посветя изцяло. Бях по майчинство с близнаците, когато започнаха да си търся работа и вече да се оглеждам, да се замислям как ще се върна отново. Аз търсех нещо почасово, нещо гъвкаво, нещо дистанционно, с три малки деца на 3,5, близнаците и на 6,5 баткото. Не можех да си представя как ще се върна отново и ще прекарвам по 10-12 часа на работа. Все пак такава ми е професията и аз и знаех, че ще бъде трудно. И в един момент първо проверих за различни магистратури, след това реших, че това не е за мен, че искам нещо по-бързо, нещо, което да ми даде реални бързи знания, за да мога по-бързо да започна да си търся работа. И така попаднах на Експлора. В момента, в който разбрах, те пускаха за първи път тяхната програма, цялостна програма по дигитален маркетинг, вече бях решила, че искам да уча това. Защото знаех, че ще бъде нещо бързо и че ще мога веднага да започна да прилагам или поне да си търся работа или стаж. Половин година, това беше цяла зима, абсолютно всяка седмица имахме нов модул. Съчетавах грижата за децата с слушането на лекции, защото аз повече слушах. И чак когато те заспят, съответно сядах на спокойствие да изгледам записите. И в рамките на тази половин година успях почти всичко, което чух, реално да приложа. Огромна част от нещата, които научих, вече използвах в моя личен блог. Едно от нещата, които веднага харесах, беше имейл маркетинга. И като разбрах, че има такова нещо, аз наистина не бях наясно, за първи път чуваха, веднага започнах мой бюлетин, който поддържам и до ден днешен. Мога да кажа, че завършването на тази цялостна програма буквално промени живота ми, защото успях вече да не съм просто майка с отдадена на трите си деца. Успях да си намеря работа и то точно такава, каквато исках. Гъвкава, почасова, нещо, което със сигурност нямаше да се случи, ако не бях положила усилия.
успявам да се грижа за децата, да бъда на разположение тогава, когато те имат нужда от мен, а пък останалото време при едно добро планиране и организиране да свършвам и моите неща, да поддържам блога си, който много се радвам, че не успях да изоставя, намирам време за него и да работя. В момента работя за една малка компания почасово, отговарям за социалните мрежи, правя интервюта, помагам с имейл бюлетин и реално използвам умения от основната ми професия и това, което учих през изминалата половин година. Да, ето един страхотен пример за това как човек решава или живота така се стича, че му се налага да смени посоката и го прави. Проявява гъвкавост и всъщност използва по най-добрия начин това, което живота му предлага. Да. Така стеклите са обстоятелства. Да. А ти искаш да ни разкажеш за един друг човек, който обаче среща сериозни затруднения. Един друг човек, който... Съставянето на работа и това според мен няма да изненада нашите зрители в момента, в който видят как изглежда човек. Кой е той? Да, това е Антони Лофредо на 33, който се оплаква, че не може да си намери работа, тъй като работодателите са предубедени. Може би тук е момента да кажем, че мечтата на Антони е да се превърне в извънземно. За целта през последните години той така е отделил сериозен бюджет и време и усилия, за да приведе външността си в съответния извънземен вид, който извънземен вид той твърди, че е изпълнен само на 60%. Остават още 40% да видим какво ще се случи. За момента той е премахнал носа, горната си устна, разрязал е на две езика ушите. Си. Ушите му ги няма и също така е ампутирал 4 от пръстите си, защото смята, че така трябва да изглежда с 3 пръста, трябва да изглежда ръката на едно извънземно. Планира, колебае се дали да премахне единия си крак, защото явно извънземните ги вижда с един крак. И да си сложи опашка. Има множество импланти по цялата глава. И той така не годува защо това, че изглежда по този начин, му създава трудности да си намери работа. А също така, вследствие на всички тези интервенции, той не може да говори добре. В кол-център не може да работи? В кол-център не може. Да не го виждат. Аз самата също... Почти си отстринил долната устна за труд. А може ли да пише поне нещо? Списък? С трите пръста, които са му останали, предполагам, че може да извършва някаква такава дейност. Аз наистина се зачудих какво точно би могло да му бъде предложено да работи. На пазара на труда. Да работи, да, този човек. Мене между другото, само да кажа, че този човек много ми харесва. В смисъл, впечатляваме как един човек прави такава драстична промяна. Аз за първи път виждаме такова. Аз ще задавам въпроса, защо един човек, който зрителите ни преди малко видяха. Симпатичен млад мъж. Красив си беше. Направо красив си причинява това. Знаете ли колко... Аз казах, че ще я цитирам с нейно позволение. Гримьорката преди малко, гримьорката в BTV, Силвия, която каза нещо, което много ми впечатли. Днес всички ние искаме да бъдем нещо друго. И никой не иска да бъде себе си. Много ми хареса. Да, това го има. Всъщност, в времена на такава свобода, каквато имаме, да бъдем себе си, защото това е основното ни мото. Да бъдем себе си. Да бъдем от Ренесанса на сам голяма борба. Да бъдем себе си, да бъдем себе си. Ами ето сега имаме възможност да бъдем себе си. И ако се загледат, това не е единствения стряскащ случай. Ами те са твърде много. Тук възниква и другия въпрос за отговорността на тези татуисти. На пластичните хората, хирурзи бих вършват тези необратими промени в тялото на този човек. Защото тук имаме човек, който е премахнал пръстите. Тяхната съвест и морал къде са? Или този, който ще вземе да ампутира крака на напълно здрав човек? И тук възниква, разбира се, и другия важен въпрос. Защо тези хора, които са посегнали към това нещо, което очевидно преминава една граница на нормалност
И очевидно, ако те са със здрав разум, разбира, че човека срещу им може би има някакъв дълбок проблем и той има нужда от специалист, а не ти да се възползваш от това. Тип. Точно така. Защо бе, това си е все пак въпрос на личен избор? Разбира се, но по някой път въпроса на личен избор може да е под състояние на афект, на някакъв тип биполярно разстройство или прочие. Ама то пак си негова така грижа. Ама това трябва ли да оставим това? Е много смущаващо за мен. Личният избор, който също така до кръв защитаваме, за мен всичко това е едно огромно его, минало всякакви граници и смятам, че един от проблемите на съвременния човек е точно това его, което си въобрази, че е над всичко. Ние детронирахме, отрекохме да има нещо над нас. Аз много съм чувствителна на темата духовност, точно поради тази причина. Тъй като това е наистина много важна тема. Над него има татуист. Дай да сложим пауза и да продължим разговора веднага след едно кратко прекъсване. Надяваме се да останете с нас.